Новите случаи за последното денонощие. Над 3000 са тестовете. Прогнозата за развитието на епидемията и коментар, разбира се, на това, което чухме, ще получим сега от доцент Андрей Чурбанов, ръководител на департамента по имунология към БАН. Неведнъж наш гост. Здравейте, добре дошли. Няколко думи като коментар имате ли от това, което чухте? Чисто организационно или не знам къде? Аз всяка сутрин съм позитивен по COVID, защото нямам обоняние, нямам вкус към в течение на деня се развръща, но всъщност основната функция би трябвало на държавата да бъде да направи един много добър алгоритъм, когато човек се почувства зле, какво да направи, къде да направи, кой да се обади. Всъщност този алгоритъм явно, че има пропуски в него. Защото той го е спазил. Разбира се, но основният проблем е, че за разлика от примерно този пациент, който си е позволил да си направи частен такъв тест, който е на частно бото. Не всички могат, разбира се. Ето, например, сега в момента за абсолютно всички посещаващи Гърция почивката им се оскъпява с още един така цената за един PCR тест. Да. Само да кажа, че от РЗИ ни изпратиха алгоритъма. То такъв е изработен, ама проблема е, че не се спазва, както разбираме, или се спазва по-бавно. Може би става въпрос за претоварване. Не го подценяваме в никакъв случай това. Не, защо? Болниците и травматологите в тях са пълни с хора, които не спазват алгоритъма за движение по пътищата. И в този аспект трябва да се каже, че всички алгоритми имат този основен недостатък, че трябва да бъдат прилагани. Иначе са просто на хартия. Добре. Да преминем към глобалната картина. Ами тя, картината за страната, застрашаваща ли е или не, защото и покрай протестите и всички трусове и скандали в държавата, темата мина на втора, че и на трета позиция. Нещо повече. Тези, които плашат с лоши последици, са заподозрени, че са против протестите. Има и такъв прочит. Да, да. Като че ли с доста от администраторите, ние учените си обърнахме ролите, би трябвало учените да сяват страх и ужас, за да им бъде обръщано повече внимание, особено на хората, които разработват ваксини. Става точно обратното. Държавните органи като че ли така всяват малко черни мисли в хората с някакви сценарии, които в крайна сметка до сега поне, слава Богу, не се сбъднаха. Истината е, че болниците не са заляни с тежко болни. И това трябва да си има предвид, че независимо от доста високия брой позитивни пациенти, нямаме тежко болни. 8 починали имаме за едно денонощие обаче. 300 души умират всеки ден в страната от различни болести и при един голям процент заболели от този вирус, процента на хора свързани позитивни по вируса също ще бъде висок. Вие очаквате ли нови антирекорди, защото ваши колеги специалисти още от изминалите дни, когато започнаха тези масови протести в София, така казаха, че очакват след 7 дни да настъпи доста повишаване на заболеваемостта. Така или иначе, лятото е характерно с събиране на много хора на много места. Аз лично смятам, че продължавам да твърда, че процента пациенти, които се откриват е пропорционален на броя тестове. Ето днес имаме по-висока бройка, отново доста по-висок брой тестове. Но ще се включа на темата, която беше коментирана тези дни, че не би трябвало да се обърка здравното решение на проблема с политиката, защото нали, коментираме това, че е свързано с политиката. Всичко е политика. Mm-hmm. Всъщност политика на държавата е да определи колко теста се направят и колко позитивни от тях ще бъдат, защото те са пропорционални. Съответно, като продължение на тази политика е затварянето на българските граждани от други страни, чрез мерки, които страните взимат като резултат от тази политика. Все повече страни слагат ограничения или карантинни, или изискват тест. На някои държави, няма пред себе си, имаше една страна, която искаше и два теста за вход, дано да не бъркам. Да. Все по-голям става черния списък, което е изключителен проблем за гражданите, които имат и делови пътувания, и дори ако погледнете и почивките. Така че аз лично продължавам да смятам, че по-големия брой тестове, разбира се, дава една картина върху ситуацията, но тя не е по-различна като процент от тази, която беше април месец. Начина на заразяване се коментира и въобще, вие като гостувате тук, ви питаме какво ново сме научили междувременно за вируса. И то е, има ли ново?
Аз трябва да кажа, че тъй като моят институт е част от институтската мрежа Пастьор, всеки ден чета сайта на Пастьор. Пастьор е на водеща световна организация в областта на инфектологията. Пастьор публикува хубави данни, че в френски училища, Франция е една голяма държава с многомилионно население, не е доказана статически достоверна зависимост от предаване на зараза от деца на деца и от деца на възрастни, което е една изключително важна информация, която ние проповядваме от няколко месеца. Това не се ли е опровергавало вече? Не е ли имало зараза между деца и всяко дете си носи вкъщи на баба, на дядо, на мама? Ами обратното е. Възрастните, да. Възрастните заразяват децата. Децата на практика са изключително слаби вирусно. При всички случаи, да се... които са изследвания, било така? Огромния брой случаи. За другите, затова се казва статически достоверно. Значи, правени са всичките тестове и неща. Естествено, някъде ще има някои съмнения, но в никакъв случай не може да се каже, че това е правилно. Как да си обясним тогава призивите още в началото на извънредното положение, когато беше обявено, всъщност да пазим нашите по-възрастни близки, защото ние сме реално тези, които биха ги заразили. Това да, категорично. Възрастните хора трябваше да бъдат пазени, както всичко нищо болни, но не децата. Но не тези, децата. Които не са правим разграничение. Да, обаче децата сами не ходят при възрастните, обикновено ходят със своите родители. Така, че добре, това е, кажете ни обаче, че да погледнем конкретна ситуация. Протести, хиляди хора на улицата. В предишното ви участие в Здравей България при нас, вие казахте, че вирусът се разпространява при много близък контакт, когато сме затворени в къщи, домове за възрастни, нали, оттам тръгна проблема да. С огнищата. Каква е вероятността, ако отидем на протест да се заразим? Тоест, минимално ли изключвате ли го? Да. Би било спекулация, ако кажа категорично каквото иде в този аспект, защото няма доказателства, че това ще се случи, преки доказателства. Разбира се, едва ли ще може да знае някой какъв е процент от вирусоносители сред тези много хора, които се събират на едно, бих казал, доста компактно място, пък и трябва да се каже, че тези митинги не са митинги в смисъла на тези, които сме наблюдавали с плътно събиране на хора. Камерите на всички телевизии показват едно доста сериозно стояние на хората от човек на човек, изключвайки тези, които влизат в пряка конфронтация с органите на реда, да. Които са така на първата линия. Факт е, че действително, да, но Мачо е също едно място, където се събират много хиляди хора. А имаше по-страшни, струва ми се, прогнози. Това, което излязоха са заразени играчи, излизаха цели отбори, обаче някакси публиката, която беше по-силно заподозряна, че ще изпозарази, нямам такова впечатление. Това да става. Публиката... Дори при нарушенията, които видя и самия Ананиев. Да. Не само публиката, и сред самите играчи нямаше болни. Позитиви. При играчи имаше заразяване. Заразени, да. Много ще кажа, много голямата разлика, тъй като между ние дори постоянно казваме заразени, това всява като дума, усещам, че тези хора са болни. Всъщност, те са позитивни по отношение на вируса, а смея да кажа, че огромен процент хора в страната вече са позитивни по отношение на вируса или са били позитивни. Докато въпросът, че много от хората, които са преминали през тази кратка фаза, в която може да бъде детектиран, отново ще кажа, вируса може да бъде детектиран в частта, в която се взимат проби в рамките на 2 седмици. Какво е вашето мнение за силата на вируса да се разпространява от човек на човек? Пренатегна ли се това твърдение, че е силно заразен този вирус или не? Защото виждаме, че в парламента не са толкова много депутатите, които преминаха през заразата. Много се пренатегна. От самото начало стана дума, че така, хубаво е да се прави една статистика, която да бъде обективна статистика. По отношение на грипа, например, грипа е много по-заразен за това за същия период. Ето имаме в момента 13 милиона заразени в цял свят. Грипа ще би направил същия брой хора с още поне 2 нули отзад. Грипа, ако нали имаше едно число, ерли се наричаше, да. Числото, когато 10 души колко заразяват? Това обаче не може да бъде сметнато коректно при цялото ми уважение към инфекционистите. Защо? Защото ние на практика не знаем колко хора по отношение на този вирус. Грипа се проявява. Грипа, дори хората с леки симптоми се проявява. Затова, ако 100 души са заразени, поне в 95 от тях ще бъде проявено под някаква форма. Докато при този вирус е точно обратното. Този вирус не трябва да бъде сравняван по никакъв начин с грипа, освен по начин на пренасяне на инфекция. Този вирус поразява една много отбрана група хора, потенциални пациенти, много отбрана. Това отново ще го повторим, хора с хронични заболявания, да. И възрастни хора, като при останалите абсолютно безсимптомни, те не могат да бъдат детектирани. 95% от тези, които вируса е преминал, всъщност не са ясни за здравната система и те са извън бойката. И затова излиза, че
той заразява много, но факт е, че много-много повече хора преминават без никакъв контакт. Ще видим какво ще не като се насложат. Да. Благодарим ви много за това участие. Да видим останалите теми в предаване.